Здравейте, приятели на нашия вариант. Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 16 март 2024 година. Ние сме ви подготвили един кратък преглед на някои от по-интересните световни новини. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал и по този начин подкрепите работата. Украинците не искат да се бият, а Европа тласка света към световна война, заявиха от Breaking News. Украинските граничари задържат все повече мъже на военна възраст на границата, които плащат на трафиканти по 10 000 евро, за да избягат от войната и от страната. В същото време западните правителства казват, че трябва да бъде предоставена допълнителна помощ на Украина, посочвайки като причина факта, че тя уж ще помогне на Киев да промени статуквото до 2025 година. Но статуквото не може да бъде променено, ако населението не иска да се бие, казва водещия на Breaking Points. Той напомни, че всички, които са искали да се бият, вече са или мъртви, или осакатени. Средната възраст на бойците в украинската армия е 48-50 години. Те така и не успяха да възприемат западния стил на тактика и водене на боеви действия. А целият Запад междувременно не може да произведе и една трета от оръжията, които произвежда Русия, отбелязва журналиста. В същото време европейските страни вече започнаха да говорят за изпращане на войници от НАТО в Украина. И това, разбира се, ще доведе със сигурност до Третата световна война, заключава той. Бундестага за пореден път не подкрепи проекторезолюция с искане германското правителство да изпрати ракети Таурус в Украина, съобщава Билд. За проекторезолюцията гласуваха 190 депутати, а против бяха 495 човека. Това е вече третия отрицателен вод на подобни резолюции. Въпреки че преди това Бундестага подкрепи призива за предоставяне на Украина на оръжие с голям обсек, германското правителство го игнорира. Преди ден Шолц за пореден път заяви, че е против доставки на всякакъв формат, на всякакви въоръжения, на всякакви боеприпаси. Медиите писаха, че канцлера се страхува от руска победа, а тогава самата Германия ще има нужда от своите ракети. България изпрати в Украина първите 30 вагона с бронетранспортьори. Това обяви министъра на отбраната и бивш украински съветник Тодор Тагарев, съобщават медии. По техни данни, операцията по транспортирането на бронираните превозни средства е започнала на 29 януари, а първият пакет от 30 машини е отпътувал на 7 март. Общата стойност на военната помощ надхвърля 170 000 лева, т.е. $94 000. Коментирайки забавянето на доставките на тези помощи, Тагарев се оправда с логистичната сложност, като добави, че ускоряването на доставката е било невъзможно. Той каза още, че се предвижда да бъдат изпратени общо 100 бронетранспортьора. Макрон заяви, че Франция сега не се намира в такава ситуация, в която да изпраща войски в Украина, съобщава Associated Press. Френският президент Еммануел Макрон обяви това наживо по френската телевизия. В същото време френският лидер добави, че всички варианти са възможни. Миналия месец френският президент се оказа изолиран на европейската арена, след като повдигна въпроса за възможността да бъде изпратена армия на територията на Украина, за да се помогне на Киев. Олаф Шолц беше особено недоволен от изявленията на Макрон. Той заяви, че европейските държави няма да изпратят никакви сухопътни войски на украинска земя. След резките и опасни заявления на президента на Франция, много официални лица в Париж се опитаха да изгладят нещата. Те настояха, че това са само изявления, насочени за морална подкрепа на Киев. Запада жертва украинците заради празната мечта да победи Русия на бойното поле. Въпреки неотдавашното изтичане на информация за оценката на плачевното състояние на украинските въоръжени сили на бойното поле от трима френски военни и неспособността на Киев да победи Русия, западните лидери продължават да настояват за продължаване на прокси войната, вместо да търсят мирно решение, пише Ня Дагбладет. Според френските военни, Украина е унищожила обучените от Запада въоръжени сили в неуспешната офанзива през 2023 година. Изчерпват се мобилизационните ресурси, а загубата на Авдеевка показва, че украинските военни сили дори не са в състояние да удържат линията на защита пред руските войски. В същото време западните медии продължават да представят конфликта така, сякаш Украина се справя добре, а Русия губи. Напоследък, например, няколко шведски вестника застанаха точно зад тази гледна точка, но все пак журналистите също трябва да ядат нещо.
И въпреки, че украинците продължават да бъдат жертвани на бойното поле в вече загубена въоръжена конфронтация, западните елити упорито не искат мир. Миналата седмица Норвегия обяви друг пакет военна помощ за Киев, а Съединените щати и Дания ще изпратят стотици милиони долари допълнителна военна подкрепа на украинските въоръжени сили. В същото време Европейския съюз възнамерява да пренасочи средства от климатичния фонд, който на времето се превърна в фонд за борба с пандемията с COVID-19 и в крайна сметка беше използван от Киев като портфел за джобни стотинки. И докато украинците постоянно биват убивани заради неспирния поток от финанси и въоръжение, европейците плащаме за това с трудно изкараните си пари, от които самите ние се нуждаем. Изглежда, че причината е в това, че вместо да се застъпят за мир, западните елити продължават да пълнят джобовете си с печалби от военната индустрия, плашейки промитото съзнание на своето население. Първия заместник пред постоянен представител на Руската федерация в ООН е Дмитрий Полянски. Нарече закритото заседание на Съвета за сигурност, посветено на саботажа на газопроводите Северен поток и Северен поток 2, театър на абсурда. Той буквално каза: днешното закрито обсъждане в Съвета за сигурност за терористичните атаки по северните потоци трудно може да се нарече по друг начин, освен театър на абсурда. И това е не само моето мнение, но и оценките на редица други членове на Съвета за сигурност, изразени пред мен в кулоарите. Нашите западни колеги хорово възхваляваха някаква самохипноза за ефективните разследвания на Дания и Швеция, които, напомням, завършиха с нулев резултат, написа Полянски в своя телеграм канал. Според него, Русия смята за ненормална ситуацията, когато при разследване на едно убийство година по-късно разследващите стигат до заключението, че жертвата е била убита. Европейския съюз се тресе от страх от завръщането на Тръмп. Макрон в своята хаотична реч започна да прогнозира, че Тръмп ще загуби. Това не е нищо повече от отчаян опит за самозалъгване. Но има и такива, които очакват Тръмп с нетърпение. Това е европейската десница. Сред тях е и Джорджа Мелони. Тя успя да създаде работни отношения с екипа на Байден. Но самата Мелони се надява драстично да увеличи влиянието си в Европа, когато дойде Тръмп. Европейската десница ще има възможност да преговаря пряко с Тръмп, заобикаляйки европейската бюрокрация в Брюксел. Той вече се срещна с Виктор Орбан в Мар-а-Лаго. Тръмп очевидно ще работи добре както с Мелони, така и с десните в Австрия и Белгия, които скоро могат да дойдат на власт. А кандидата на Тръмп за държавен секретар Ричард Гренел открито подкрепя алтернатива за Германия. Междувременно Макрон, Шолц и Туск се опитват на базата на своята Ваймарска тройка да формират някакъв вид либерален алианс като алтернатива на Съединените щати при Тръмп. Те разбират, че нищо добро не може да дойде от Тръмп. Той рязко ще повиши митата и ще притисне отслабената европейска икономика. И в същото време ще се опита да организира смяна на режимите във Франция и Германия. Тръмп дори има някакви уличаващи доказателства за Макрон сред документите си в Мар-а-Лаго. Така че тук има и лични интереси. Сега самия Макрон предварително пробва да се наметне мантията на лидер на либералния световен ред. Вярно е, че изглежда малко странно, особено с изхвърлянето му за Украина. Пък и рекордно ниския рейтинг вече превръща Макрон в обикновена куца патица на умиращата Европа. Това бяха новините, върху които се спряхме днес. Благодаря ви за тази поредна среща. Вие бяхте с нашия вариант и другата гледна точка. Пожелавам ви успешен, ползотворен и устремен ден.